Бъдеще в миналото. Годината е 2084. Остават 12 дни до 25 декември, но хората не подозират, че Коледа не съществува. Лапландия е просто историко-географска област в Северна Европа. Най-феноменалният маркетингов феномен на всички времена, дядо Коледа, не е създаден. Безброй костюми висят неушити по закачалките. Елхите растат необезпокоявани. Няма тихо се сипе, нито украса. Улиците безлично жужжат под напора на обичайния делничен стрес. Витрините са безжизнени, няма предколедна суматоха, никой не пазарува като за последно, даже може да минеш за около 1 минута около Парадайса, спокойно. Няма прияли, нито махмурли. Хората не се събират, за да споделят трапезата, домашния уют, подаръците и надеждите си. Просто нямат нужда. Никой не получава подаръци. Никой никога не е слушал Франк Синатра и Майкъл Бубле. В социалните мрежи не валят снежинки, няма снимки на питки. Никъде не пише весела Коледа. 25 декември е просто още един ден от календара на времето. Как ви звучи, а? Леко депресиращо, нали? Добре, че не е истина. Макар че част от това вече беше преди 1990. Бъдеще в миналото, когато на нашата географска ширина Коледа не се празнуваше. Помните ли го това? Да. А помните ли първата си Коледа? Аз да. Случи се в бъдещето. Отвъд желязната завеса на пространствено-времевия континиум в Берлин през 1990. По отношение на настоящия момент 1990 е в миналото, но тогава беше в бъдещето. Знам, че звучи малко объркано, но сега ще поясня. Бях на 13 години. До момента само бях чувала за съществуването на Коледа, най-вече от картичките, които леля ми изпращаше от Западен Берлин по празниците и които грижливо подреждах година след година в метална кутия от вносни бисквити. Нямах никаква реална представа какво е Коледа. Защо я има? Какво се прави с нея? Усеща ли се? Може ли да се пипне? Как звучи? Яде ли се? Пие ли се? Каква е на вкус? По какво се разбира, че е Коледа? Защо някои празнуват, а други не? Започнах да намирам отговорите един по един, още през 1990. Тази първа Коледа преобърна целия ми свят. Много първи неща се случиха тогава. За първи път напуснах България. От купонната система и празните магазини директно се телепортирах в очакващия поредната си Коледа Берлин. 12 дни преди Коледа летях за първи път в живота си самолет. Помня го, все едно беше вчера. Самолетът се спускаше към летището, а Берлин трептеше с милионите си светлини. С кацането изпаднах, разбира се, в когнитивен дисонанс. Беше шокиращо красиво, цветно, чисто, космополитно, шарено, шумно, многообразно, непознато, голямо, ново и най-вече различно. Различно от всичко, което бях виждала през краткия си живот. Два свята. В единия имаше повече, отколкото човек има нужда да има, а другия, от който идва аз, просто нямаше. Сетивата ми поглъщаха огромни количества новопостъпила информация, която съзнанието успя да обработи много по-късно. Беше повече, отколкото можех да поема. Трябваше да минат много години, за да осъзная важността на това първо в живота ми пътуване. Бях гостенка в бъдещето, което още не се беше случило в България и което толкова години по-късно тепърва предстои. Все още сме далеч от онзи Берлин и онази Коледа, които срещнах тогава, макар че, нали знаете, спомените имат склонността да идеализират миналото. Първоначално отговор получиха най-простите въпроси. Да, Коледа имаше собствен аромат. Берлин ухаеше на канела, брецели, греяно вино и печени бадеми. Завинаги съзнанието ми ще търси и асоциира тези вкусове с Коледата. Първия брецел, първите джинджифилови сладки, първото греяно вино. Зимата в
края на 1990 беше меко казано студена. Живакът падна под минус 25 градуса по Целзий, което обаче по никакъв начин не смрази желанието ми да се разхождам навън. Малките дървени къщички на коледните базари се превърнаха в островчета топлина. От тях човек можеше да купи най-вече настроение. Улиците, витрините и прозорците на града блестяха озарени от коледна украса. За първи път през живота си слушах класическите коледни песни. Между другото, слушам ги и до днес със същото удоволствие и не са ми втръснали. Топлят ме. Топлят ме, когато ми е най-студено. Някъде там, в Берлин, през далечната 1990 започнах малко по малко да откривам своята лична Коледа. И подаръците са част от нея. Обичам да подарявам. Много повече, отколкото да получавам. И всяка година се заричам, че ще напазарувам по-рано, за да не влизам във въртележката на суматохата. Естествено, никога не се случва. Все нямам време и се суетя изнервено в последния момент, заедно с другите обезумели. Ето, родител с блясък на лудост в очите пита: бормашина, имате ли бормашина? Ама, господине, моля ви се, това е магазин с детски играчки. Да, детска бормашина, имате ли детска? Това го откраднах от един приятел, тази история. Подаръците по телхата, хора. Босите крака на дъщерите ми сутрин. Любопитството в очите им. Мамо, дядо Коледа е идвал, виж, оставил ми е подарък. Пак не успях да го видя. Добре, до година обаче обещавам, че ще остана и няма да заспя. Година след година дъщерите ми дебнаха край елхата в очакване на дядо Коледа и неизменно заспиваха, преди да е дошъл. Но миналата година малката ми дъщеря зададе въпроса с главно В. Мамо, да не би татко да е дядо Коледа? Усетих го като шут в стомах. Явно беше пораснала. Само на 7. Добре бе, не беше ли твърде рано да я изтръгна от прегръдките на детството и чудесата в него? Кога магията си отива от живота ни? Има ли точен момент? Или се случва постепенно? Непоправимо влюбена съм в Коледа, хора. Вълшебство е. Вълшебство е да ни има, да сме точно на точното място, в точния момент с нашите хора. Да споделяме малките ежедневни удоволствия и да благодарим за всеки миг заедно, защото утрешният ден никому не е обещан. Да стана рано сутрин, да изпия чаша силно кафе преди цялата къща да се е събудила и да ми се е качила на главата. Да изляза преди всички. Улиците да са пусти. Да оставя първите следи в скърцащия под краката ми сняг. Да отида при планината и да я вдишам. После да се пребера, а домашните още да спят, да им приготвя закуска, да се съберем край елхата и да отгатваме кой подарък за кого е. И така, в безмятежността на нищо правенето, да мине целия ни ден. Това ми е напълно достатъчно. Това е моята Коледа. И не бих променила нищо в нея. Нито сега, нито в бъдеще.